Сега към една тема, която за пореден път предизвика въпроси и, да, и хаос. Отнес спира мярката за хотелиерите по програмата за настаняване на бежанци от Украйна, чието финансиране беше удължено с месец с решение на правителството. Във вчерашния следобед на извънредно заседание Министерския съвет реши да продължи помощта за бежанците, но този път те ще бъдат настанявани в държавни бази. Толкова време мина от последните проблеми, че мислех как тази страница вече е затворена и такъв проблем не съществува. Напротив, не само, че съществува, стигна се отново до масово недоволство сред стотици украински граждани, които са получили убежище у нас и се събраха на протест в центъра на Слънчев бряг. Подробности за ситуацията и за напрежението край морето в следващия репортаж. Повече от 300 хотелиери и украински граждани се събраха на протест в Слънчев бряг заради решението на служебното правителство да бъдат преместени в държавни и общински бази в страната. Това ще бъде второ преместване за получилите хуманитарен статут у нас, украинци, и към този момент няма яснота къде ще бъдат настанени и кога. За част от тях споменът от преместването в базовия лагер в Елхово продължава да е шоков. В този хотел безсънна нощ изкараха близо 200 украинци, които бяха събрали багажа си, но не знаеха нито кога ще бъдат извозени, нито с какво, нито за къде. И никой от тях обаче не иска да бъде преместен в държавните бази, предложени от служебния кабинет. Базите са стари и мисля, че там е много некомфортно, както за децата, така и за възрастните. Добър интернет е нужен. Магазини, аптеки и всякакви такива работи. Децата ни учат дистанционно в украинските училища и сега всяко семейство живее в отделна стая. За да стоят на компютрите е нужно време, трябва да е тихо, а ако нас ни настанят в някакви общи помещения с много деца, децата няма да могат да учат. Пълна неизвестност сме. Казаха, давайте списък, но ние дори не знаем дали ще бъдем заедно или ще ни пръснат в различни градове. Тоест, бихме искали да останем заедно. Като общност ние имаме някаква подкрепа един от друг. Ние дойдохме сега, тези, които отдавна са тук, ни оказват помощ. Създадоха ни уют, а ние пристигнахме с дете. И вече става студено. Как можем сега да тръгваме на някъде? Багажът ми е събран, но нямаме никаква яснота. В началото чакахме първо число, чакахме правителството да удължи програмата, но не получихме никаква точна информация. Руска Минчева стопанисва два хотела, в които е настанила около 240 украинци, които вече чувства като свое семейство. Но без помощ от държавата тя няма средства да осигури изхранването на всички. Ако може да се излезе с някакво становище, каква ще бъде сумата актуална за зимния период в държавните, да се обяви хора, които работят като мен и колегата, нали? Това са ми малки семейни хотелчета. Аз, съпруга ми, сина ми, снаха ми работим и почти за два щата. Ако в държавните бази това го назначат, което ние вършим, може би ще стане и по-голям разход. В смисъл такъв, аз не претендирам за големи завишения. Но тези 15 лева, аз с тези 5 лева се опитвам по-домашному да ги готвим и да има топла супичка и топла храна 3 пъти дневно. Защото в хотел не може да се готви по стаите. В пълна безизходица е друг хотелиер в Несебър, чийто хотел 7 месеца е пълен с украинци, но на него държавата е платила частично. Не ми е платено още за април, за май и имам някои частични плащания за другите месеци. И цялата работа е в това, че няма никаква комуникация между нас и държавата. Никой не ти дава никакво обяснение, по никакъв повод. Пишеме и писмено, и какви ги не, никаква комуникация. Никакво обяснение. Украинците се готвят за нов протест в обедните часове и настояват за пълна яснота за новото преместване. А днес областните администрации в черноморските региони започват да изготвят списъци за новото пътуване на бежанците от Украйна. За Здравей България, Елена Танева. Да, и нови протести се очакват, защото решението беше взето в последната секунда и сякаш с машина на времето се връщаме пак към уния въпроси. Къде ще бъдем настанени? Ще има ли близо магазин, аптека? Можем ли да бъдем заедно? Ще има ли децата къде да учат? Нещо, през което вече минахме на този етап яснота къде ще бъдат настанени или пренастанени
Няма. Следим какво ще се случи в Слънчев бряг. Ще отидем сега на друго място, в друг край на нашата страна, Банско. Там също хотелиери са в неяснота. Дали държавата по някакъв начин ще им плати за престоя, който ще продължи или няма да продължи? Има ли опасност хора да бъдат изгонени на улицата от хотелите, където са настанени? Има ли яснота тези 15 дни, за които чух като някакъв междинен гратисен период, са 15 дни за какво? Могат ли да останат още 15 дни на практика там? Антон Чавдаров ще ни продължи темата с хора, които се нуждаят от подслон и с хотелиер, който в момента дали има представа какво следва. Добро утро! Здравейте, добро утро от Банско. Общо казано, няма представа какво следва. Това е Кирил Зашев, който е собственик на този хотел, в който са настанени 20 украинци. Нали така, господин Зашев, знаете ли от тук насетне какво се случва? Добро утро и честит празник на българските будители като за начало. Не знаем какво се случва. Решението беше взето, както се казва, в 12 без 10 вчера. Като до нас все още няма официална информация тези хора от днес нататък ще бъде ли заплатено за тях както до сега, как ще бъдат извозени, кога ще бъдат извозени, с какво ще бъдат извозени, къде ще бъдат настанени след това. Общо взето, аз вчера през целия ден говорих с госпожа Елеонора Младенова, която е от Министерство на туризма, с секретарката на заместник министърката, с господин Константин Ботев, който отговаря по програмата за украинци, и никой не беше наясно в 3:30, 4 без нещо, какво се случва. Продължава ли програмата, не продължава ли и как да процедираме от тук насетне? Защото ние реално погледнато го задаваме този въпрос от един месец насам. Какво ще бъде за напред? И няма адекватен отговор. Ние не можехме да информираме самите бежанци, които са настанени при нас, какво ще се случи с тях. Вие този 15-дневен гратисен период, как го разбрахте? От телевизията го разбрах. В смисъл, че... как го тълкувате? Не знам как да го тълкувам. В смисъл, до нас официална информация няма. Ние сега, реално погледнато, сме длъжни да им кажем, имате 15 дена, за да напуснете. Дали, нали, който иска да отиде в държавните бази, или който иска, има възможността, което е сериозен проблем от финансово естество, да си търси квартира. Казахте ни преди малко официален документ за това колко пари сте получил последно от държавата за украинците настанени тук. Колко пари сте получил и за кога? Значи, това е списък 10, който е последния списък, гласуван за месец юни. И ние като фирма сме получили крупната сума от 50 лева. За месец юни 50 лева за 20 украинци тогава, така ли? И тогава са, може би, малко повече. Тогава са около 30 и няколко човека, които са били настанени при нас. Чисто от бизнес гледна точка за вас, хотелиерите, ясно е, че може би е по-изгодно предвид идващия туристически сезон да настанявате туристи от чужбина, българи, на доста по-високи цени. Така ли е или има и друг поглед? Чисто финансово и погледнато от бизнес страната, да. Финансово е по-изгодно ние да работим изцяло с туристи. Но тук вече идва и другия фактор, защото ние с тия хора сме изградили някакви отношения. Примерно Ала, която е тук, тя е от април месец при нас. Тя е с две дечица, ние живееме тук като всичките, като едно голямо семейство. Имаме дечица на по 2 годинки, на по 3 годинки. Какво да кажем? Айде ставайте и излизайте на улицата, защото държавата няма да плаща. Тези 50 лева всъщност, които са ви превели за юни месец, за какво точно са? Обяснено ли ви или просто получихте един превод от 50 лева? Тук ние участваме в програмата с изхранване. Тук и сме пуснали 4 декларации, че участваме по програмата с изхранване. Тук отбелязано, че сме участваме без изхранване, което пак е въпрос с голяма питанка. Не знам защо. Пише, че има на 46 нощувки и са изплатени 50 лева. Нали, както и да го смятаме, нека си не се връзват. Чисто аритметично нещата. По вашите сметки, колко е трябвало да получите? По мои сметки, близо 9000 лева. 9000 минус 50, 8950 лева разлика. Ала е тук при нас, която преди малко каза, че е много притеснена. Говори малко български. Здравей, Ала. Здравейте. Притеснени ли сте сега и къде ще отидете, ако се наложи да напуснете хотела тук? Не
знаю даже, що сказать. Как приехте изобщо това, което се случи вчера, че трябва да напуснете евентуално и да заминете на друго място? Ну, я не хочу переезжать на другое место. Ну, мои дети не хотят. Мои дети пошли в школу. Здесь учатся в школе. Сейчас их срывать и перевозить куда-то. Ну, как это будет влиять на психологическое? Они и так переехали. Да, благодаря. 8950 лева. Търсихте ли си ги за този юни месец и търсите ли си парите за юли, за август, за септември? Ние ги търсиме. Всеки ден звъня. Даже вчера, като говорих с секретарката на заместник-министърката, поисках лична среща, защото има една система СУНИ, през която ние контактуваме реално с министерството. И когато има въпрос от наша страна, те би трябвало да ни отговорят. Имате грешка, неправилно попълнени данни или нещо от сорта, но ние на среща нищо не сме получили. Получили сме 50 лева. Системата СУНИ се превърна в системата 50 лева вместо 9000 лева. Такава е ситуацията в Банско, където хотелиерите, виждате и те, като тези в на Черноморието, са в безизходица. Еми, абсурдно звучи, да. Не знам как, какъв как е това фокус? Този човек. От 9000 да получиш 50 лева. Министерство на туризма. Къде е това министерство в случая? И явно не са изключение тези казуси. Когато и да попитаме, преди където и да разробиш, отговорът е, че реална помощ от страна на държавата към хотелиерите няма. Иначе жената е изключително притеснена. Както чухте, децата и точно са свикнали да ходят и на училище. Сега, ако трябва да се местят, отново изпадат в трудна ситуация. Да, така е. След малко